Ако си инфлуенсър или създател на съдържание, това видео е за теб. Здравейте, приятели! Аз съм Христо Нанков, главен счетоводител и собственик на Нанков Консулт. Разкара на данъчната кампания 2025 напомня, че инфлуенсъри, блогъри, влогъри и всички, които печелят от създаване на съдържание онлайн или търгуя в социалните мрежи, са длъжни да декларират своите доходи. Днес ще ви разкажа какво трябва да знаете, за да избегнете проблеми с данъчните. Кой трябва да декларира доходите си? Ако получавате пари от YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, Patreon, спонсорства или продажба на продукти онлайн, това се счита за доходи и подлежи на данъчно облагане. Кога и как се декларират доходите? Декларациите се подават до 30 април 2025 с годишна данъчна декларация по член 50 от Закона за данъците върху доходите на физически лица. Колко ще платите? Данъчната ставка за физически лица е 10% върху годишния облагаем доход. Ако сте регистрирани като свободна професия или фирма, важат различни правила. Какво ще стане, ако не декларирате доходите си? НАП активно следи онлайн приходите чрез международни партньорства и банкови преводи. Ако не декларирате доходите си, може да получите глоба или дори ревизия.